секс, давайте. Ето, ще ми дойда в главата един ден. Определено трябва да пия нещо различно от кафе в тези видеа. Секс играчки? О, господи. Баба, ако гледаш това видео, време да го спреш. Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще отговарям на вашите въпроси, които се считат за тема табу или за неща, за които не трябва да се питаме и не трябва да си приказвам. Аз мисля, че трябва така живота става по-интересен. В случай, че не сте гледали първата част на това видео, ще оставя линк към нея в описанието на това видео. И също така може да проверите и другите ми видеа от плейлиста с въпроси тема табу. Въпроси тема табу, не. Въпроси табу, това е по теми табу. А ето бе, ето ще ми дойда в главата един ден. Така, да видим на какво сме отговорили, на какво не сме отговорили. Започваме. Първи въпрос. Секс. Давайте. Странно място, на което си правила секс. Може би най-странното е едно пънче в гората. Знам, това звучи много странно, но когато живеете в пансион и е нелегално да правите секс, трябва да сте изобретател. Баба, ако гледаш това видео, време да го спреш. Следващ въпрос. Какво е мнението ти? Тук явно темата това видео ще е секс, секс, секс. Какво е мнението ти за еротичното бельо, секс изненадите за половинката? Ами аз лично харесвам еротичното бельо. Тук зависи какво разбираме под еротично бельо, защото има и някои големи. Ще кажа извращения, ама не са извращения. Просто има различни видове еротично бельо. Аз съм окей. Рече, чакайте една от кот и изляза от коридора. Е, добре, върви си. Аз, например, много харесвам да кажем дантелено бельо или по-прозрачно бельо. За мен дори то е вид еротично, по-секси бельо. Имам няколко много красиви бодите от H&M, които са дантелени и прозрачни. В H&M, между другото, имат красиви такива на достъпни цени. Имам ги от много време. Имам и такива дълги чорапи. О, добре дошли в шкафа ми с еротично бельо. Това ми е еротичното бельо. Нямам други работи. Например, жартиери и такива неща нямам. Не защото не мисля, че са красиви. Според мен са много красиви. Аз лично бих се спретнала така. Но Джош, например, оценява дантелата, красивото бельо, но не държи. Ако Джош, нали, или партньорът ми, то аз нямам да имам други партньори, дано, държат на по-специалното бельо, защото има мъже, знам, че има мъже, които много харесват жените да се обличат така по-специално, ма ви говоря, нали, много секси дрешки, жартиери, работи, дори неща по косата. Ако му доставя удоволствие, с удоволствие бих се обличала така за него, защото е важно в една връзка, ако партньора ви има някакво специфично желание или дори фетиш, да се опитвате, нали, ако вие сте съгласни, ви е комфортно, то спите колкото се може по-често да задоволявате тези негови нужди. И това е една такава нужда, или то дори не е фетиш. Ами това е нещо, което аз с удоволствие бих направил, бих се обличала така по-специално, но Джош не е по тези неща, аз също, смисъл, да. А иначе изненадите, защото другата част от този въпрос е, нали, какво мисля за секси изненадите за половинката, не знам какво ще значи секси изненади. Може да изненадите половинката сексуално по много начин. Така, следващ въпрос. Гледаш ли порно? То ми по въпроса, ако човек си има половинка, но все още гледа порно. Аз порно не гледам активно, гледала съм, в смисъл, в живота ми може би 5 пъти да съм гледала, но не намирам нищо лошо в това, независимо дали сте мъж и жена. Чакайте да го комбинираме. Имаше 2 или 3 въпроса, какво мисля за това, за самозадоволяването, правя ли го и какво мисля като цяло за женската мастурбация. Нека да се изразим. Мале, я вижте, аз тук вече говоря за каквото ми падне. Определено трябва да пия нещо различно от кафе в тези видеа. Те ме карат да треперушкам още повече. Та, първо, за порно. Не мисля, че има абсолютно нищо лошо да гледате порно, нито вие, ако сте жена, нито партньора ви, и не мисля, че има и нищо лошо, ако сте във връзка и партньора ви от време на време гледа порно или дори самата вие, самите вие. Мисля, че порното е лошо, когато се превърне в адикция, защото това е вид пристрастеност, може да сте пристрастени към порното и да е много нездравословно, нали, за вас психически и физически. Но мисля, че в умерени количества и когато така имате нужда, аз мисля, че мастурбацията, било то мъжка или женска, е абсолютно нормална, естествена и е един начин да разтоварите и да прекарате малко време със себе си, особено при жените. Мисля, че при мъжете е малко по-така джаста праста работата, но при жените, моето мнение е, че е добре не да се говори толкова за женската мастурбация, защото какво, нали, да говорим за нея, сега да почнат хората по телевизията ли да говорят, но да си говорите с приятелки или да говорите с партньора си най-вече за това. Според мен е важно, защото колкото повече се говори за това, толкова по-нормално ще е за много жени да го практикуват. А според мен е много здравословно жени да го практикуват, независимо дали са във връзка или не, защото това е начин да опознаете себе си и тялото си в една безопасна среда.
среда, кажем домът ви, където сте само вие и тялото си, и когато сте сами с себе си, може да бъдете абсолютно, нали, отпуснати и честни и да видите какво харесвате, как го харесвате, и след това всичките си тези ваши нужди и предпочитания може и комуникирате с партньора си, и по този начин, нали, нивото на секс да се покачи, да се наслаждавате на секс с партньора си още повече, защото ако не познавате собственото си тяло и не знаете какво ви харесва, е много трудно да кажете на партньора ви какво да прави, от какво имате нужда. Това в случай, че партньора ви ви обича и ви пита какво харесвате, какво не харесвате. Според мен това е също нещо, което е нормално и даже наложително във всяка една връзка, да се говори за секс, какво харесваш ти, какво харесвам аз, искаш ли да правим това, онова, така. Те, ох, добре, малко почивка тази другата тема. Какво мислиш за осиновяването на дете от ромски произход? Бих ли осиновила дете? Да, бих осиновила дете. Покрай аборта с Джордж сме си коментирали, че ако най-вероятно имаме още един-два, може би два ми е максимума, неуспешни опити да имаме деца, аз лично съм склонна да осиновя дете. Казвал съм го и преди. Свалям шапка на жените, които имат репродуктивни проблеми, които са преживяли няколко аборта и след това са решили да подложат тялото си на инвитро и да продължат да пробват, защото това води до много разочарование. Много е тежко за самото женско тяло, целите терапии с хормони и така нататък, чисто емоционално, психически. Много тежък процес е и за мен е изключително смело и доказва една наистина огромна психическа сила за една жена и за една двойка, защото все пак двама са хората, които биха искали да имат дете. Говори за една силна връзка и за них силни хора да започнат лечение на проблема, инвитро процедури и да продължават да правят още и още опити. Наистина, шапка свалям на тези хора. Аз лично мисля, съдейки просто по себе си, аз мисля, че имам една малко по-такава лабилна психика, когато стане въпрос за ходене по болници и, нали, моето тяло да преминава през нещо такова. Не мисля, че аз просто психически ще мога да го понеса. Страх ме от болести, от болници, хипохондришка съм, дълга и широка, но мисля и съм си коментирала с Джош, че в случай, че не дай си Боже, имаме още някои неуспешни опита, аз бих предпочела да осиновим дете. Той също е съгласен. Аз не виждам нищо проблемно в това. Само секунда. Okay, just text me when you're downstairs. Is it 7:30 the dinner reservation? Джош излиза. Да, мисля, че да осиновите дете е нещо прекрасно, защото всички дечица, които чакат да бъдат осиновени, също имат нужда от дом, също имат нужда от родители. Това да бъдеш родител не се свежда само до това да създадеш дете и да си биологичен родител на едно дете. Ти отиваш, котенце? Напускаш ли ме? И тук може би говоря от опит, тъй като имам познати, които са осиновени и знам, че са гледани със също толкова любов и за тях са полагани също толкова грижи, колкото и за другите им брати и сестри, които не са им биологични и не са били осиновени като тях. И също така, сега аз не съм осиновена, но родителите ми са се развели, когато съм била на 40 дни, аз съм била бебе. И доведеният ми баща, на който аз всъщност казвам тате, Митко, много ми е странно да му казвам по име, но баща ми идва в живота ми, когато съм на 3 годинки и всъщност той е човека, който ме отгледал, и аз не случайно му казвам тате, защото го чувствам като мой истински баща. И той, идвайки, нали, в живота на майка ми, той малко или много си ме осиновява и ме е гледал и до ден днешен ме гледа с абсолютно същите грижи, любов и внимание, с каквото е гледал брат ми, сестра ми Иван Никол, които са му биологични деца. Затова аз не намирам нищо лошо, срамно или табу в това да се осиновяват деца. Дори те да са от ромски произход. Няма нищо лошо едно дете да е от ромски произход или от друга раса или от друга държава. Децата са деца, хората сме хора. Това е завършен въпрос. Така, следващ въпрос. Ох, тук рязко сменяме темата. Жените, окосмяването по лицето. Сега, зависи колко окосмяване имате по лицето. Предполагам, че говорим за мустачките, които и аз имам, но моето окосмяване на някои места от тялото, тази зона, например, и по ръцете е много странно, защото хем имам от време на време тъмни косми, хем имам руси. И специално над горната устна, понякога забравям да си ги махам, и си ги махам така, когато се сети, когато застана под определена светлина, когато се гримирам и си каже, ей, от 2 седмици, например, не съм си махала космите. И начин, по който си ги махаме, с такива лентички има в М. И виждал съм и в аптеката, между другото. Аз, защото ги ползвам толкова често, имам доста и си купих си един пакет в началото на годината и само си ги дърпам така. Ако ходите на кола маска, може човека, който ви прави кола маска на тялото, да ви дърпа тези косъмчета. Ако искате да си ги премахвате, между другото, защото ето този въпрос, темата бу е окосмяването по женското тяло като цяло, ама ли по лицето, как може, нали? Жените трябва да сме перфектни. Аз, защото не мисля, че има такъв проблем. Именно за това забравям понякога да си махна окосмяването по, нали, надгорната устна, което при мен не е толкова много. Пак ви казвам, зависи на каква светлина застана се вижда. Знам, че има жени с по-тъмни кожи, които имат съответно и по-тъмно
тъмна коса и тъмни косми навсякъде по тялото, при което е доста видимо. И за жалост е най-добре да се премахва, защото хората не го приемат. За мен е абсолютно нормално и няма нищо срамно в това да не си махнете космите над горната устна, защото те са буквално мъх, не са мустак като на мъжете. Но има много плоски мъже, има много плоски парчета като цяло, и мъже и жени, които биха ви се подигравали, биха ви гледали с едни други очи, в случай, че имате малко повече космяване над горната устна. Това е истината, колкото и да тъпа да е тя. Например, Джош ми се кара, когато види, че си махам космяването около устните, ми се кара, защото моята кожа пък е много чувствителна и когато си премахвам, ми се появяват пъпчици. Даже между другото, ето сега, буквално мин седмица си ги махнах и тук имам една малко горичка от малки пъпчици. И той ми се дразни, вика, защо сега трябва да си го причиняваш това? Никой не ги вижда тези косми. Нали, за какво го правиш? Също и за ръцете, не знам защо, обаче трябва да го питам за ръцете, какъв му е проблем. Няма проблем с това, че се обезкоснявам на други места по тялото ми, ръка, подмишци и така нататък, но с ръцете всеки път ми се кара, защото и тях само от време на време ги си махам космите, пак тъй като са някакви много странни, само на някаква светлина се виждат. И ми се кара и затова ми казва, защо сега си махнал космите ръцете, нали, за какво го правиш това? Много се ядосва. Сега аз разбирам естествено. Но аз може би съм случил на човек, защото, нали, говоря от перспективата на някой, който си има партньор, а най-големият проблем в това да не си премахне една жена космите по тялото е, че би създал проблем в това да си намери партньор, да кажем. Те е свободна жена и търсите си партньор и съм сигурна, че много мъже, ако, например, излезете на среща и да кажем не сте си махнали космите по ръцете, сигурно съм, че има много кухи мъже, защото за мен не са, това е да си много кух, които бих си казали, ио, тази не си маха космите на ръцете. Не бих я пипна. С много промити мозъци сме всички, когато става въпрос за, нали, косми по женското тяло. Аз знам, че има, особено сега в Америка, не сега, ами последните 5-6 години, стана много нормално жени да спират да се обезкосмяват, подмишници, краката. Това за мен леко крайно ми е, но пак разбирам, че го виждам крайно, защото мозъка ми е промит ми е мозък от обществото, от реклами, от телевизия, от всичко. Аз когато видя един женски крак косми, дори моите така мънички, си казвам, ох, не, трябва да е гладка кожата. Защо трябва? Що трябва? Как може мъжете, как може Джордж да ходи навсякъде с косми, аз, нали, да трябва да съм обезкосмена? Това не е честно. Ама, нали, жените трябва да сме много гладки, да ухаем прекрасно, да сме по-по-най. Напълно го разбирам. Разбирам и жени, много е грозно, жени, които съдат други жени и си казват, о, тази не се е обръснала, или тази тук не си е махнал мустака, или тази не ухае прекрасно на лавандула. Просто така е всеобщо прието, че ние трябва да сме винаги изрядни, щом става въпрос за космочета по тялото и аромат и така нататък. Всичко да ни е на 6, което е много задължаващо и стресиращо. Колко време след аборт се нормализира цикъла ти и започна полов живот? Тук този въпрос ще кажа, споделям, нали, моят опит и какъв беше моят случай, но има разлика от човек до човек, има разлика и какъв е аборт. Моят аборт беше, се наложи да се направи, нали, спешно абразио, кюртаж, те са различни, ма при мен имаше и двете. Има и естествен аборт, нали, който може да случи. Има разлики при двата аборта, но при мен след процедурата, при оперативен аборт. Не е операция, но нека да го наричаме оперативен и естествен. Така ще ги наричам. Естествен може да е медикаментозен, може да е просто спонтанен. Ако няма докторска намеса, мисъл в операционна зала, ще го наричам естествен. Операционен е абразио кюретаж. Знам, че има разлика между двете. Така, при естествения аборт знам, че кървенето продължава по-дълго и е по-обилно. При оперативния аборт има много малко кървене в сравнение с естествения и продължава по-кратко. Но при оперативния аборт трябва да изчакате по-дълго време, препоръчително е 3 месеца, преди да започнете да правите опити за бебе. А иначе, знам, че и при двата аборта се препоръчва да започнете да правите секс и да водите полов живот, когато кървенето спре и когато ви дойде първият цикъл, след първия ви цикъл. Защото той всъщност идва, поне при мен дойде, седмица след като кървенето спря, малко след това дойде и цикъла ми. Аз питах докторката ми, след като спря кървенето, питах я дали мога да започна да правя секс. Тя ми каза да, нали, идеалистично е добре да изчакаме да дойде първия цикъл. Не съм чакала, но ви препоръчвам да изчакате. Зависимо с как се чувства тялото ви и винаги се консултирате с лекар. Пак казвам, това е какво съм направила аз, то не е това, което трябва да направите всички вие. А кога ми дойде цикъла, дойде ми, когато трябваше да ми дойде всъщност.
Как да го отброя? Как да ви обясна? След като кървенето от оперативния аборт спря, около 10 дни след това ми дойде и цикъла, и ако аборта е, ако ден на аборта е ден едно, то на 28-я ден след аборта там се падаше, ми дойде цикъла, а моя цикъл е през 28 дни. Тогава ми дойде цикъла, знам, че при някои хора идва по-рано, знам, че при някои хора идва и по-къс. Също така, когато ви дойде цикъл, не се преснявайте, той може да е по-обилен, може да е и доста по-скъден. Моят цикъл от както направих аборта миналата година, доста се е променил от това, което беше преди. Говоря за количество и това е нормално. Отново, консултирала съм се с лекар. Не бих ви казала, че е нормално при мен, защото така съм решила или ми се иска да мисля. Но ако виждате някаква аномалия, ако, например, видите, че цикъла ви продължава по-дълго от обикновеното, или е по-обилен, или закъснее прекалено много и не идва, задължително просто си се обадете на гинеколожката или гинеколога. Със сигурност не дейте да четете в интернет и да се допитвате до приятелки, близки познати или ето мен. Винаги се консултирайте с доктор. Следващ въпрос отново е свързан с цикъл. Пробва ли си менструално бельо? За тези, които не знаят, менструалното бельо е буквално това, което чувате. Бельо, което може така да си имате цикъл без проблеми, после го изпирате. Не съм пробвала, мислила съм си да пробвам. Животните ви били ли са някога неволни свидетели на вашите занимания с Джош? Били са. Тук мога да разкажа две интересни истории. Вече си ставаме изключително близки с всички вас, както виждате. Ноа, тъй като той преди спеше в спалнята, не на спалнята, но на легълце в спалнята, той е много умен. Сега спи извън спалнята, спи в хола. Той е много умен и когато ние започнем да си ставаме така с Джош по-близки, той усеща, замръзва. В смисъл, той си закрива, буквално си закрива и така главата с лапички и заспива или се прави на заспал. Защото когато е буден и когато има шумове около него, той реагира. Ако ние нещо се движим, той би ни проследил. Той е много активно куче и е много любопитен, но някак си усеща, когато нещо, което се случва е интимно, не любопитства, той буквално се препарира, закрива си физически очите, а понякога дори излиза от стаята, защото ни оставяме често открихте вратата, именно за да може той, когато пожелае да излезе, никога не го изкарваме насилствено. Може да звучи малко странно, че той е в стаята, но нашето легло е много високо и той и да иска, няма какво да види, но защото сме го преценили от мъничко кученце, че той не е такъв да дойде. Ако беше типа куче, който ще дойде, ще скача на леглото или ще седиш да ни гледа, ще го изкарвам. Ще го изкарвам всеки път от стаята, защото не бих искала да гледа. Не, че не мисля, че би разбрал, само че в нашия случай мисля, че много добре разбира какво се случва. И понякога сам просто напуска стаята. Напуска стаята и излиза. А сега в много отдавна вече, тъй като не спи в нашата стая, иска не иска, той си спи и не знае какво се случва. А за котките, когато Хол беше много малко бебе, наистина много малък, може би е бил на 5-6 месеца, спеше в съседната стая до нас, на негово си легълце, започна да се случват някакви неща, ние не сме го чули, не сме го видяли и по едно време, както се случва работата, Хоп нападна Джош и започна да го хапе, да си играе с крака му, нещо такова беше и стана много комична ситуация. А, извинявам се, имало и един път, когато Рай, котките изобщо, ако имате котка, в никакъв случай в стаята, котките да изчезват, даже и кучетата, зависи какво ви е кучето, не бих препоръчал животни да има в стаята. Рай веднъж, защото котките не спят, при нас никога не са спали, все пак чакайте малко. Аз ги мраза, аз не искам те да са в спалнята ми, не искам и в апартамента ми да са, ама ги държа. Държа ги, защото са добри за реклама. Иначе не ми пука за тях. Но тъй като никога не са спали при нас, не са ставали свидетели толкова на, нали, нашите приключения. Веднъж в старият ни апартамент обаче бяхме забравили вратата отворена, не я бяхме затворили напълно. Рай се беше промъкнал и в един момент, пак така по средата на работата, погледнахме и Рай седеше. Той е много странен Рай, смисъл. Вие знаете неговия изключително ненормален поглед. Седеше на ъгъла на легото в такава изпъчена позиция и просто ни гледаше. Естествено, направихме пауза да го изгоним, защото беше просто трагикомично. Колко време говоря? Да. Така, ще отговориш много сексуални въпроси в това видео. Такива са въпросите. За разнообразие в легото прилагате ли ролеви игри или друг човек? Ние не сме правили. Всъщност, опитвали сме се веднъж ролева игра преди години, но и на двамата беше супер смешно. Не можем, ние не сме такива хора. Друг човек не, и двамата не бихме вкарали друг човек в спалнята със сигурност. Използвал ли си секси играчки? Имаш ли тайно чекмедже с секси бельо? За секси бельото си говорихме, то даже не ми е тайно. Секси играчки? О,
господи. Мислила съм си всъщност да направя видео само за секс играчки, с които аз не съм толкова запозната, ако трябва да съм честна, но според мен трябва повече жени да се информират. Защото лично аз само до преди няколко години изобщо не бях информирана, докато една моя приятелка, няма да казваме коя, ето, защото е табу, защото, нали, как може секс играчки, ми каза за една специфична играчка, която тя използва с партньор си в спанята, не сама, нищо, и сама може си я ползваш, не? Не знам, защо ми е неудобно. А, не трябва да ми е неудобно, това е целта на тези вида. Сподели ми, че я използва и ми каза, нали, тази ти я препоръчвам, много е хубава и аз изех същата такава. Много си я харесвам, ползвам си я. Тя ме открехна така. И тя ми я подарявала след това няколко различни. Имам 1, 2, 3. Три от тях са вибриращи, нека да кажа. Две са много мънички. Не знам как да се израза. Но аз всъщност само една ползвам. Другите седат в тайният ми шкаф с играчки, които са само 3 на брой. И не се ползва толкова много. Само една ползвам. Но ми е много интересна като цяло темата за секс играчките, защото има някои много интересни такива. Аз преди, докато, нали, моята приятка не ми сподели, аз бях някаква, не, секс играчки, това е за хората, които имат проблем в леглото. Аз така, нали, си мисля. Това е за жените, например, да използваш такива малки вибраторчета. Ето, казах го добре, ето, знаете вече. Е някакво срамно, явно мъжа и не я задоволява, или как да го кажа, явно тя е много извъртена, или той е много извъртен, какви сте извъртеняци, нали, ползват секс играчки. Така си мислех наистина. Но това е защото съм била неука и незапозната, а то всъщност е много, може много да заздрави сексуалния живот и така да отвори една нова страница и за забавления и нови преживявания. Нека така да го кажем. Оле, господи! Оле, не. Спирам да отговарям на въпроси, спирам, защото това беше прекалено. Прекрачихме всички граници. Сега сигурно някой ще коментира. Как не те е срамно вършки неща? Секс играчки! Ау, мръсница! Не е срамно! Секс играчките, женското самоудоволяване, самозадоволяване, всичко това не е срамно. Абсолютно нормално. Пащаме и мен срам. Имаше един въпрос, на който отговарях в едно влог видео. Дали си говорим с Джош някакви неща в леглото, и аз отговорих на този въпрос. Отидете да гледате отговорите. Имаше два коментара отдолу под видеото. Маля, аз само докато те гледам да отговаряш, нали, на тези въпроси, се изчервих. Не знам ти как го правиш. И аз не знам как го правя. Явно сега, докато снимам, си мисля, че сме само аз и камерата, и това няма да излезе в интернет и не може майка, баба ми, дядо ми, всички да го гледат. Не. Явно така си мисля. Както и да е. Надявам се видео да ви е харесало и да ви било интересно и пикантно. Беше, поне за мен. Ако е така, ще се радвам да го харесате и да ми оставите коментар отдолу. Чакайте, че шляпам с ръце. Ако не сте се абонирали за този канал, може да се абонирате. А в случай, че предпочитате следващите влогове, може да се абонирате и към влог канала ми, към който има линк в описанието на това видео, както и всички други видеа, също и към Instagram. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро. We should be good, but we keep out of fire. We keep on talking and talking, talking and talking.